Двамата музиканти от Финландия представиха произведения на Бетовен, Брамс и на своя сънародник, известният Ян Сибелиус. Ние трябваше да представим и други композитори, освен Сибелиус, защото не знаехме колко добре е познат той тук в България. Затова подбрахме и музика, която всички са чували. Сибелиус показва твърде много финландски неща, като начин на живот, нашата природа. Той наистина е финландският композитор на всички времена. Мисля, че музиката е език, който се разбира по целия свят. Аз обичам да свиря много чужди композитори, не само финландски. Ако свирех само музика от Финландия, животът ми щеше да е скучен. Обичам да свиря и усещам различни култури. Преди концерта си в градската художествена галерия, финландците показаха силата на Ян Сибелиус специално за зрителите на Линия Култура. Щом става дума за побратимяване на градове, е редно да попитаме музикантите какво знаят за Варна. Аз не знаех много преди да дойда тук. Прекарах няколко часа в града. Наистина много красив град с много различни съчетани културни пластове. От отомански, през римски, античност. Наистина интересен и красив град. Мисля, че е много красив град. Искам да видя Варна през лятото. Хубава е през зимата, но съм сигурен, че през лятото също ще е красива. С растителността си, слънцето, плажовете. Времето е много различно тук. Когато идвах насам, тръгвайки от Финландия, там беше минус 15 градуса, типично. Темпераментът на хората също е различен. Концертът на Микаел Кемпайнен и Мати Копонен бе част от есенния салон на изкуствата във Варна.